Думата ангел означава пратеник на Бога, пазител на човека. Има много същества в духовния свят, които предават послания, но не всички те са достоверни или от Божията светлина. В книгата 10 послания, които вашите ангели искат да знаете, от Дорин Върчо ще ви помогне да различите и да използвате методи за духовна защита, за да сте сигурни, че говорите с истинските Божии ангели. Според Дорин, истинските ангели са щедри и се раздават без да искат нещо в замяна. Любящи и мъдри са и никога не се уморяват и имат чиста енергия. Авторката е убедена, че можем да постигнем чиста любов на висока вибрация само с открито сърце, молитва, медитация, прошка, свързване с природата и пълно уединение. Дорин се обръща към вас, читатели, с важно послание за егото. Сега ще ви го прочета, защото определено ще ви отвори очите за това колко сме заразени от желанията на егото. Стремежите на егото. Трупането на все повече вещи е отличителен белег на отделеното его, което иска да създаде заместители на рая. Егото е като дете в сладкарница, непрекъснато се стреми към удоволствие, което може да се постигне само чрез по-висшето самосъзнание на любовта и единството. Егото обаче изобщо не осъзнава любовта, то просто търси временно удовлетворение. Така хората търсят удоволствието, което получават с първата хапка, първата глътка или първия дъх, или когато си купуват нещо. Това удоволствие се изчерпва бързо. Тогава те се въвличат в един цикъл на пристрастяване и продължават да търсят други начини да изживеят това удоволствие и да го запазят. Удоволствията на егото винаги са временни, защото не са създадени от Бога, а от страха. Това не означава, че не бива да се стремите да имате безопасен и удобен дом или автомобил, от които се нуждаете и така нататък. По-нататък в книгата Дорин Върчо ви съветва как може да различите егото от истинските нужди. Книгата 10 послания, които вашите ангели искат да знаете от Дорин Върчо, ще ви дари знания, за да събудите духовните учители и лечители във вас. И за финал ще ви прочета молитва за вас, читателите, лично написана от Дорин Върчо. Дано приемете мира като своя мисия, начин на живот и своя същност. Дано изберете любовта като свой светоглед и основа за всички ваши действия. И дано да ви бъде толкова приятно с щастието, че никога вече да не познаете нещастието.